Шумен посрещна 14 участници в таз годишното 16-то издание на ретро рали Златни пясъци. От Варна до Шумен, за да покаже ретро автомобила си BMW 3 серия 316, пристигна Илияна Станева. Тя се е запалила по старите автомобили покрай приятели. И участваме вече за 6-7 година. Сменяме се. Единия път мъжът ми една година той е пилот, другата година аз съм пилот. Имахме други познати, които участваха в ретро състезания и покрай тях и ние така решихме да се включим. Гадела е много по-голям, когато стягаш един ретро автомобил. Просто достатъчно добре си ангажиран, занимаваш се с него, свободно досигурен го. Предоставяш на автомобила и си доволен. Това е антика. Погледите събра и руското возило Москвич. Държи се великолепно. До сега съм участвал в сигурно над 50 ралита. Нито един проблем съм нямал с него. Той е шампион на България за 2017 в клас Young Timer. Винаги се е представил повече от добре. Рали Златни пясъци е ретро вариант на легендарното българско рали от 1964 и 1970 година.